От акомпанимента на духовия оркестър при Военноморско училище Варна и пред официалните гости, студенти и преподаватели, спортните лодки на Медицинския университет Варна, Панацея, Хигия и Таласа акостираха на морска гара. За освещаването им тържествен водосвет отслужи варненският великопреславски митрополит Йоан. Варненският медицински университет е сред най-високотехнологичните университети в света, като предоставя високо качество на обучението и разнообразни възможности за развитие на възпитаниците си. В момента образователният пазар в Европа е изключително конкурентно способен. Всички университети и всички страни се борят да привлекат в своите университети, в своите градове, в своите държави елита на младежта. И това е амбиция на Медицинския университет Варна и ние постигаме. През последните години ръководството на Медицинския университет Варна реализира множество мащабни инвестиции в образователните и клиничните структури на университета. Ние сме единствения университет в България, който има катедра по морска медицина и смятаме да я развиваме, тъй като това е част от стратегията за развитие на Медицинския университет Варна. Ръководството на Медицинския университет Варна, съобразявайки се с желанията на студентите и потенциала, който виждаме в това, реши да инвестира в закупуването на тези плавателни съдове. Още повече, че от две години Медицинския университет Варна има отбор по ветроходство и много желаещи студенти и преподаватели, които изучават и практикуват морски спортове. Ние участвахме две горени поредни години в регатата Варна Channel Cup и ползвахме лодки под наем. Сега ще могат със собствените си съдове да се представят. Желаем успеха! Настоящата инвестиция от над 500 000 лева от собствени приходи на университета е за департамента по чуждоезиково обучение и спорт, а една от лодките е подарък от бивш възпитаник на университета. Днес департаментът получава две моторни лодки и една ветроходна лодка, с които любителите на ветроходството сред студентите медици ще реализират мечтите си. Това не е разход, това е инвестиция. Смятам, че с това ще увеличим конкурентоспособността на образователния продукт, който Медицинския университет дава. Ще можем да привлечем повече и по-качествени студенти, защото качеството на един университет, освен от преподавателите, зависи и от студентите. И когато избираме в една изключително конкурентна борба своите студенти, т.е. когато качеството на входа на университета е добро, няма как и на изхода да не е такова. И затова студентите, които завършват Медицинския университет Варна, намират достойна реализация във всички страни по света. Затова са избрали да учат в България, затова са избрали да учат във Варна. Сред университетите по света, които разполагат със собствена марина и развиват ветроходство, са университетите в Оксфорд, Шотландия, Норвегия, Холандия. Предизвикателство ли е да обучавате студенти по медицина? Всяко обучение на живи хора е предизвикателство, но е и удоволствие. Студентите по медицина са доста дисциплинирани, свикнали се да учат, поемат теорията малко по-лесно, по-охотно. Но като моята цел винаги е била практически умения, знания и увереност да създаваме от тях, не толкова теоретични знания. I'm very, very grateful that we have the opportunity to sail here and such nice weather with so many nice people and the really, really helpful and nice professors, and it's just a great opportunity. It's a really good school,
here in Varna, Bulgaria, and a lot of people see that now in Germany. Създаваме такава атмосфера, в която всеки един да може самостоятелно да се зададе въпросите, нещата, които него го притесняват, за да можем да открием най-прекия път към неговото разбиране и овладяване на материала. Явор is a very good teacher. He also can see our strength and our weaknesses, and he divides us according to that, and he teaches really a lot. Определено проявяват такъв специализиран интерес към медицинските въпроси, оцеляването на море, евентуалните случаи, които могат да се срещнат. Яхтата е един малък Big Brother, едно изолирано пространство на хора, които по-дълго време трябва да бъдат заедно, и не толкова медицинските проблеми се появяват, но по-скоро психологическите, как да кажа, те не са проблеми, а по-скоро взаимоотношения са нещо, което те се научават да работят с други хора, да си носят собствените отговорности за нещата, за които им е възложено да работят, и да не се месят в чуждите неща. Всъщност това е един много-много ценен урок въобще за живота, че когато всеки си свърши работата, която му е възложена, и си гледа отговорностите, кораба върви.